Здравейте, готини хора! Добре дошли в моя канал. Аз съм Виктория, за тези от вас, които не ме познават, и снимам видеа на тема влогове, седмични и ежедневни такива. Днешният влог ще бъде последен летен влог. За жалост последен, но супер много се радвам, защото с приятелят ми отново сме тръгнали на море за 3 дни. Отново има почивка и успяхме да тръгнем, затова тръгваме. Сега дойдохме да обменим пари до Change бюрото. Обиколихме 3 Change бюра и те не работеха. Надявам се сега това тук да работи. Виждам, че приятелят ми идва и се надявам да обменим парите, за да може да тръгваме. Тръгваме към Гърция. Аз съм си взела много малко багаж, не е много, за 3 дни, колкото да ми стигне. Отивам отново на Нея Перамос, на нашето любимо място. Така че ви взимам с мен. Вълнувам се много, защото за първа година май отивам 3 пъти на море, което е много яко. Пътуваме по пътя, но спряхме на бензиностанция. Приятеля ми си взе Макдоналдс. Аз си взех кисело мляко с 2 синятки, плодове и мед. И за изпът, ако ни се дояде, взех ето тези вафли на Боси с карамел и някакъв крем. Много са вкусни. Давам им 10 от 10, много са добри. И сега си пътуваме вече. Часът е 12:35. Така, ние почти стигнахме на границата, но сме 13 км преди границата, защото има страхотно задръстване. Просто има зверски много коли. Ние сме в една огромна колона и чакаме. Аз вече заверях от жега, часът хора е 3:14. На Благоевград също имаше някакво задръстване. То там всъщност се започна, защото има твърде много коли. И сега седим и чакаме. Тук аз вече се пододих в тази кола да седя. Да умирам от жега. Нищо, че климатика работи, просто е много, много топло. И сега ще видим на Waze, пише, че ще стигнем на кулата в 4:30. В момента е 3:15. Надявам се да минем по-бързо, ако не, това е положението, когато стигнем тогава. Бяхме току-що, ето го хотелчето, в което ще спим този път, казва се Лофос. За жалост, това, в което по принцип сме, нямаше места. То е малко накрая, в по-горната част на Нея Перамос. Сега ще се разтоварим и отиваме да вечеряме. И сега ще ви покажа стаята, в която ще бъдем. Ето го апартамента, много е хубав. Ето това е спалнята. Там има кухня, телевизор, масичка. Тук също имаме диванче, ето Ицо с масичка, с футюел. Там има едно огледало. Тук има също едно легло, което ние няма да ползваме. Голям гардероб и една огромна тераса. Имаме съседи на терасата, но тази тераса е огромна. И като цяло е много хубаво. Много ми харесва. Банята, после ще ви покажа. Сега се оправяме и излизаме да ходим да ядем, защото сме умряли от глад. Много сме гладни. Така, ние вече се прибрахме, аз се изкъпах, теглих си душче, направих си вечерната рутина на лицето, което е задължително нещо, поправих малко багажа и си легнахме сега. Часът е 11:20. Видяхте в предните кадри къде сме вечеряли, какво вечеряхме. Обикаляхме сигурно 1 час и нещо да си намерим къде да седнем да ядем. Просто тук е толкова пълно, фул макс догоре, всички заведения. По главната е някаква лудница, навсякъде е просто някаква лудница. Разбираемо, събота, какво да бъде друго, вече си е сезон
то в Гърция сезона продължава и септември месец, така че разбираемо защо е така. Днеска на границата също видяхме, те всички коли дойдоха към Гърция. И накрая седнахме на нашия любим ресторант, който по принцип сядаме на него и трябваше да чакаме 20 минути, за да се освободи маса. Седнахме там, хапнахме и сега се прибрахме. Ще заспиваме, за да имаме сили за утрешния ден и с вас ще се видим утре директно на плажа. Лека нощ! Добро утро! Часът е 10:20 и ние отиваме на плаж. Събудихме се към 9 часа, понеже с нощи легнахме доста късно, към 12:30-1, защото си върнахме да гледаме Игри на волята. Те вчера започнаха. Аз много обичам да ги гледам. И Ицо също обича да ги гледам. И ги гледахме и сега отиваме към плажа. Днес ще отидем на друг плаж. По принцип ходим на Пепони. Сега ще отидем на Paradise Beach Bar, за да пробваме да разнообразим малко. Ще видим там как е и ще ви споделя мнение после. Едва ли ще снимам много от плажа, понеже е лудница по принцип, духа вятър и така нататък. Но ще видим, може ще ви се включа. И това е за сега. Ще се видим после. Това е фрапе с мляко, много по-вкусно, отколкото само с вода. И една водичка струваше 5,50 евро, като водата е безплатна. Ние отиваме на вечеря, часът е 7:20. Имаме резервация от 7:30 в ресторанта, който бяхме вчера. Прибрахме се от плаж преди, не знам, 2 часа, някъде към 5 часа се прибрахме, защото стана много... стана ветровито, леко се заоблачи, въпреки че сега няма много облаци. Но просто решихме да се приберем, защото ни беше твърде топло. Днеска цял ден беше супер горещо. Аз много се пекох, хванала съм темпоне и много се бях нагряла. Исках вече да се приберем. И така, изкъпахме се, оправихме се, полежахме си малко. Аз опитах да гледам влогове и пообработих малко този влог, но тук в нашата квартирка няма никакъв обхват. Някой свирка тук. Няма никакъв обхват и беше супер трудно да гледам влогове, но нищо. Сега вървиме към ресторанта, после може да се подсходим малко, така че ако има нещо за снимане, ще ви се включа. Дойдохме до супермаркета да разгледаме какво има. Аз и миналия път, като идвахме, ви показах някакви неща. Бяхме си купили ето тези барчета, които бяха ужасни. Ако сте гледали миналия влог от Гърция, може би знаете. Нямат много протеинови неща. По-скоро само вреднотийки. Специално добро утро, приятели! Изглеждам много домашно и ужасно. На следващия ден сме. Както сте видяли от предните кадри, бяхме до една пекарна да закусим. Тя се намира в центъра на Нея Перамус. А предния кадър, който сте видяли преди пекарната, видяхте, че навън вали дъжд. Времето е отвратително. Аз в момента излезнах на терасата, за да ви заснема този кадър, понеже приятелят ми говори по телефона. Та навънка вали отвратително, хладно е, студено е и изобщо не става на плаж, за плаж. Дори не виждам от никъде, където да се покаже слънце или някакъв хубав облак и се очертава цял ден да сме в стаята.
Аз закусих една баничка, приятеля ми там нещо друго, след което се поразходихме малко и се прибрахме. Плановете са ни по-късно, може би ще отидем да си вземе някакъв обяд, ако евентуално огладнеем, и за вечеря също от едно хубаво ресторанче, което си взимаме за вкъщи, и миналия път, като бяхме, също си взимахме за вкъщи. Аз също съм ви снимала. Ако не сте гледали всъщност предния влог от Къртия, долу в описанието ще го оставя, или влезте просто в канала ми и го вижте. Също е доста готин и интересен и ще бъде по-дълъг, и е по-дълъг от този. За жалост днес нищо няма да правим интересно и няма да имам много кадри за снимане, но ще се постарая да ви покажа поне храна. Какво друго да се показва, освен цял ден ядене и пиене. И това е за сега. Ще се видим малко по-късно. Хора, не знам дали вие намирате разлика във водата за пиене, но аз винаги намирам разлика и гръцката вода е отвратително гадна. Има някакъв много странен, гаден вкус. На мен лично изобщо не ми харесва и едва ми я пия. А от българските води обичам само Девин и Велинград. Всички други са също толкова гадни, колкото и тази. Ако вие също сте като мен и намирате разлика във водата и си имате любима вода, може да коментирате долу. Да видим дали съм единствена или не. Приятеля ми казва, че няма никаква разлика и за него си е еднаква. Но на мен не ми харесва тази вода. Много е гадна. Бяхме до магазина да си купим нещо сладко за стаята, защото след 9 минути почват игри на волята. Ние сме се опаковали, взехме си поръчки, които аз много обичам. Те са си точно гръцки, мисля, че. Ето тези. Мисля, че няма човек, който да не ги обича. И взехме нещо да пробваме друго сладко, което не съм го виждала в България. И така, ще читнем малко. Вие видяхте в предните кадри какво сме вечеряли. Приятеля ми си взе някакви стикери на футболисти. И в предните кадри сте видяли какво сме вечеряли. Ходихме да си вземем от този ресторант Неза, с който аз също ви снимах. Той също е доста хубав тук в Нея Перамус и него ви го препоръчвам. Но ние си взехме за вкъщи да ядем, защото времето е отврат. Искам само да видите какви тъмни облаци от зад. И така, сега се прибираме да гледаме игри на волята. И така, ще се видим с вас утре, когато си тръгваме. Мислим да тръгнем сутринта към 9-9:30, но ще видим през цялото време ли се отрязвам главата. Не знам. Облечена съм с на приятеля ми свичера. Яката. И после е лека нощ. Хора, чакайте само да вкусирам. Този десерт е уникален. Не знам дали може да се види. Мисля, че не може много. Има топченца вътре, които хрупкат много вкусно. Ако обичате ягода, уникален е. Жалко, че го нямам в България. Поне аз не съм го виждала. Вие, ако сте го виждали, може да кажете в описанието, в коментарите. Ето ги игрите. Айде игрите! Здравейте и от понеделник. Ние вече сме на границата. Не ви се включвах по-рано, защото беше някаква лудница, докато съберем багажа, докато го качим в колата. Минахме през магазинчето да си вземем някакви неща за колата. Ама днес не е ли вторник? Вторник казах. Понеделник казах. Добре. Вторник. Не е понеделник, вторник е. Аз си взех кафе от магазина, вода, такива неща и сега отново сме на границата. И отново има опашка, но не е чак толкова много, така като гледам. И така, аз се включвам, за да приключа влога тук, защото вече почивката ни свърши и сега чак до година летен влог. За жалост. И така, тук ще приключа влога, след като се приберем в София. Няма да правим абсолютно нищо интересно, за да има какво да снимам. Затова надявам се този влог да ви е бил интересен, да сте си прекарали така малко време с нас, да ви е станало отново лятно, като за последно. И така,
ако видеото ви е харесало, може да дадете палче нагоре, да ми напишете някакъв коментар в коментарите. Много ми помагате и ме карате да се почувствам добре, да се усмихна. Много обичам да чета коментарите, когато ми коментирате. Също така може да ме последвате в Facebook страницата ми. Вчера качих нов пост там, аз го написах и в комюнитито в YouTube. Така че, да, абонирайте се, безплатно е. Може да го направите, ако искате. Ако не искате, не дейте. И ще се видим съвсем скоро. Целувки!